Здравейте, аз съм Станко Том, вие гледате Music Space TV, с мен е група Stonemark. Здравейте, вие сте една стремително нова група, но вече активно творите, затова искам да си поговорим за вашето творчество. Може ли, ако трябва да опишем с думи, да кажем какво е то като музикални стилове? Ами аз не искам да се ангажирам с музикални стилове. Според мен всички изпълнители, които напоследък излизат с много смесен музикален стил. Както е при нас, всеки дава част от влиянието, което е получил. И се получава нещо почти като, ама не точно. А тъй като сте нова група, искам да ви попитам дали има нещо специално, което мислите, че ви отличава от другите групи и ви прави различни по някакъв начин. Специалното те първо евентуално ще се прояви. В смисъл, много сме... Те първо стартираме, така да си кажа. Все пак за, може би, 6 или 7 месеца в този състав все още работим върху авторски неща. Но като цяло авторските неща са на български. Предполагам, че впоследствие ще се избистри някакъв стил, някаква насоченост, така си каже. А за да не се ангажираме с конкретни стилове, може ли поне да кажем какво ви вдъхновява за тази музика и кои са всичките тези неща, които ви карат да свирите, да събирате? Ами, стил казано или... И като послание, защото всяка музика сама по себе си е послание. Какво послание влагате вие във вашата музика? Като настроение? Ами, като послание, не знам, но като настроение, аз специално, ако спра да се занимавам с музика, трябва да спра да се занимавам с каквото и да е. Всъщност искам позитивното настроение, което получавам от музиката, да го предам. А тъй като вече имате авторски парчета, може ли да кажем дали ще правите нещо с тях? Подготвяте ли ги по някакъв начин за бъдещо евентуално издание? Работим усилено по 3 парчета в момента. Надявам се до края на годината не станат поне 5-6, за да може някакви EP да излезе. Но нека да не се ангажираме с срокове за момента. Всички знаем, че не се спазват в България. Да, абсолютно наистина е така. А върху какво друго сте съсредоточени в момента с групата? На какво отделяте най-много внимание и енергия? Ами за момента наблягаме главно на лайфовете, за да съберем малко публика, а и си е краст. Кеф е човек да е на сцена просто. Наистина така и затова ви пожелавам наистина много концерти и към края на годината първо EP, а ви от своя страна продължавайте да гледате Music Space TV с мен Станко Томов.